музиката аз съм един от верните стражи. И ако твоя саз важи, тук и он и късмото MC къс, нема прескачай, защото тя ще накаже, трябва да иде някъде към 11, най-късно 11 и половина на обяд. И за добро утро реших да се направя шахмат с каше, ма си тук добре, там каше. А глед, само това тъпо каше, къде си бе? Пуши ли ми се или не? Май две не виждам. Знаеш как влиза сутрин с чаша горещо кафе, с още една половинка, с супер яка саска. Аз пак палиш или ми се драска. Повръщам с глата надолу цялата къща и търся Руда, както Руда търси миньор с каска. Момче, знам, че имаш скрито каше и крас. Вкарай смотанка час. Я, чакай някой, може би мен да насас. Давай от плюс и баш. Ей, момче, не съм див, а просто ненормален. Ще ти пръсна главата, а някой път мога да ти бия в устата. Не ме гледай в